Да? Чакай. Трябва ми донесе прокурорското и да гледаме по там и да отбелязваме. Кое е тук, кое не е, кое е щупено, кое не е. Това ще взема количка. Не бой се. Трябва да рекомендация да ги взема. Трябва да рекомендация да ги взема. Тялото. Само тогава ще ги поставя за видите. Глупака. Вземахме алгите. На 17 сложим летни дъги. На 16, на 18 зимни. Нека да е. Така, дай ме прокурорското. Да, ако съм разбрал правилно, от тук постанових до тук да бъдат върнати. Трябва да са нещата, които ми връщаш, а тук са, които не ми връщаш. Нали така? Правилно ли съм разбрал? Благодаря. Тук, виж, не знам дали си учил. Чел съм. Има две позиции, които са дублирани в тази част, която трябва да се върне и в тази, която остава без уважение. Техническа грешка е тук. Те да не са върни. След като минат справките, ще бъдат върнати всички вещи, най-вероятно. Към момента тези, които са написани в тази част без уважение, остават тук на съхранение. А в тази с уважение, а тук с неуважение едни и същи неща. Да, има дублиране на два предмета. Еми, 3 броя джоба, CD брокер с документи. Дай да ги видим тях. Ето празно чувалче. Къде ще ги слагаш? Чувалчета, да, нося си чувалчета. Какво ще слагаме? Ще проверяваме.